Да видим сега. Центриране на Давиде Мариани. Няколко футболисти скочиха и топката е във вратата. 1-0 за Левски. Давид Яблонски открива в третата минута на матча. Страхотно начало за Левски. Давид Яблонски повтаря упражнението, което гледахме през целия минал сезон. Помним колко важни попадения вкара той. Ето, че сега го прави отново. Тренирането на Давиде Мариани наблюдаваме сега. Яблонски успя да се ориентира най-добре в обстановката. Не се справиха и бранителите на Витоша. До Давид Яблонски в частност беше Радко Мутавчийски, който обаче закъсня. Не успя да се намеси. Никой от неговите съотборници също не успя достатъчно бързо да реагира. Виждаме как и Михаил Милчев се опита да помогне, но нито той, нито Мутавчийски успяха да спрят. Погледна към Мартин Полочек. Но пък бързото сиазма беше спрям. Сега контратака. Габриел Обертан. Кабрал в дясно, свободен. Двама на двама. Обертан към Кабрал. Кабрал. Стреля Кабрал. Спасяване на Василев. Какъв пропуск. Това беше Обертан. Спечели много терен. Пробяга половината от него. Кабрал беше сам в дясно. Обертан много неегоистично му подаде. Кабрал реши да се спира топката, след което застреля. Това позволи на Християн Василев да реагира. Станислав Костов много технично с едно докосване продължи към Горанов. Той се измъкна зад гърба на защитата. Костов от границата на наказателното поле. В рамките на последните две минути, три хайде, две много важни намеси от Християн Василев. Първо спря Кабрал, сега и Костов. Позитивното за Левски и за феновете е, че отбора е разнообразен в атака. Ето и сега още едно центриране към Яблонски. Пак Василев със спасяването. Мариани. Търси Обертан. Наблюдаваме центрирането на Мариани. Пак Яблонски успя да се измъкне от своите пазачи. Радко Мутавчийски загуби баланс. Горанов. Добър пас към Обертан. Обертан към Костов. Той не успява да засече. Още веднъж пък добрият пробив на Обертан, пореден от началото на матча. По земя към Габриел Обертан. О, невероятен пропуск. Опита за Туспа. Но просто не оцели вратата. Филица. Използва го той. Напредва. Паулиньо. Обертан иска подаване. Паулиньо задържа. Игра индивидуално. Сега вече подаде. Кабрал стреля. 2-0. Страхотен гол на Левски. Изработен от Паулиньо. След което напредна изключително много. Не успя да се справи Котев с него. След това и Милчев беше на пътя му и Мутавчийски. Нито един от тях не успя да му отнеме топката. Бразилеца подаде към нахлуващия на скорост Жерсон Кабрал, който с много плътен, премерен, силен удар не остави никакви шансове на Християн Василев. 2-0 за Левски. Горанов. Обертан. Добра техника на Обертан. Нещо много красиво опита. И Василев полувисне. Още веднъж Обертан. Ето за това говорим. А може и да увеличи аванса си, ако Паулиньо се възползва. Пада в наказателното поле Паулиньо от Успа. Гледаме. Да, категорично. 100%. Засилва се бразилеца. Стреля. Християн Василев спаси. Много нескопосано изпълнение от Паулиньо. Много високомерно. Добре прокара топката към Паулиньо. Сега взаимодействат хубаво двамата. Давиде Мариани. Костов е сам. Костов! 3-0 за Левски. Ето го така важния гол за Станислав Костов. След няколкото пропуска, които направи. Тази тенденция, тази традиция, за която си говорихме, че Левски не бе вкарвал повече от два гола до тук през кампанията, бива нарушена. За първи път сините с три попадения. Чудесен пас на Давиде Мариани към Станислав Костов. Той останал очи в очи с Християн Василев. Нямаше какво друго да направи, освен да прати топ. Ще бъде човека, който ще бъде заменен от Филипе Нашименто. Сега пък Кабрал. Няма засада. Християн Василев още веднъж спаси. Добре скъси гола Василев. Кабрал. Още веднъж. Струва се, че Кабрал очакваше тук. Има време обаче. Милош Цветкович. Към Станислав Костов. Костов стреля. Гол. 4-0 за Левски. Разиграме. Истричките тигри допуснаха само един гол. Сега след почивката още три в тяхната врата. Милош Цветкович записва асистенция. А Станислав Костов втори гол в матча и шести от началото на сезона. Чименто към Обертан. Той към Ривалдиньо. Прощавайте към Кабрал. Кабрал.
Нашименто, удар на Нашименто над вратата. Тук впечатление, кандидатите не са малко от състава на Левски. Горанов сега подава към Давиде Мариани. Той стреля. Василев още веднъж избива. Топката попада в Кабрал. Той назад към Цветкович. Милош Цветкович. Давиде Мариани още веднъж шутира. Имаше рикошет. Обертан. Добре, ми Вайло Лазаров. Центриране е лошо. Стигна се до удара. 4 на 1. Гол за Витоша. Още веднъж Мартин Полачек е безкрайно неубедителен. Гол, който много напомня на Партиза. На негово място Богдан Ващук, докато ние гледаме още веднъж попадението, което бе реализирано.